За кратко време над Сливен се изля близо 50 литра на квадратен метър дъжд. Реките повишиха нивата си и заради преливането на язовир Асеновец. Предошлата за кратко време река Асеновска нанесла най-сериозни материални щети точно тук по пътя за село Бяла. Част от пътното платно е отнесено, а за кратко не е имало и електрозахранване в района. Се наложи в момента ние да изграждаме тук подпорна стена, за да не се получава идването на реката в основното направление да бъде подъгъл и оттам да се компрометира пътя. В Сливен реката е отнесла и пешеходен мост. Там е имало опасност за пропукване на газопровод, но бързо е отстранена. Във вилната зона на града има наводнени къщи и дворове. Данъци плащаме и никой не ни обръща внимание. И сега как си, аз като гледам, то и до входовете ви на къщите не мога да се стигне. Ме как ще се стигна? Не виждате, че е реката. Как ще се стигнат до къщи? От община Сливен се започнали спешни укрепителни и възстановителни дейности. За новините на TV Plus от Сливен, Веселин Цветанов.